Ето правим клипчето как Явор яде сандвич. Той е вече на 11 месеца и често закусва обща храна. Преди това е хапнал малко круша, едно голямо парче. Второто само е нагризал. Изява няколко макарона и в момента се справя чудесно със своя сандвич с сирене и яйце. Да. Въпреки разсейващите фактори. Знам. Добре. Хайде да не му пречим да се нахрани. Готова е вече. Браво. Браво. Мамо, ще помириш ли ДНК-та? Помириш ли ДНК-та? Ей сега.